Какво става, маняци? Днес сте в новото видео на Данката, его, бустера. И вещето видео ще караме, селско каране ще правим. И първо отиваме на първата локация, която е един канал. Много ще ви хареса. И нека направо да заминаваме. Тук сме си купили всякакви работи. И тъй. Маняци, пристигнахме на каналчето. Тук има абсолютно всякакви скоци. Но първо ще направим байк чек на моето колело. И нека започнем с байк чека. Е така. И ето го колелото. Giant Dragon 2020 или 2019. Така. RockShox Yari 2019, ако не се лъжа. Така. RockShox Super Deluxe пружина. Обтегач на Shimano SLX. Рамката е нали, Giant Dragon. Седалката е на Canyon. Колечето Iridium. Бара е на Sixpack. Гриповете са на Raceface. Спирачките са на... Не знам дали се виждат. Спирачките са на Shimano Deore XT. Така, командата е пак на Shimano Deore XT. Не знам. Да, дали е... Да, Shimano XT. И от друга са спирачките е такава. Лошчета са брутални. Ето така. Да преминаваме към гумите. Предната гума е Maxxis Minion DHR 2. Ако не се лъжа. Капата не я знам. Но така, от някаква на Giant е. И ето самата гума като цяло. И отзад също съм с Minion. Не знам как Minion или нещо си там DH2. Minion DHR. Там 2. И това. Двата водача са ми на MRP. Курбелите са ми на Praxis. Педалите са на Stamp 1. Много удобни педали. Нищо ще не са клипсове, но ще снимаме и на клипсове. Така, на това скобата ми е на Reverse. Много хубава скоба. Тук даже има отпечатък. Лапата между другото е на някаква си. Няма стикер. И мама има. Да, и вилката има един ревант и има една компресия. Що е, не знам, трети модел или нещо такова. Има такова за въздуха и така. Главината сега ще я чуете. И сега маняци ще скачам тази дупка, която е колкото мене, 1,44 м. Иванчо прави големия. Гледайте го. Ще ви излезне инстаграма му. Инстаграма ще излезне някъде на екрана. Маняци, сега отиваме на второто местоположение. Обаче на втория клип не се получи много качеството, но извиняваме се за това. И така, направо се включваме като отиваме на второто място. И сега още един пич отиде. Стоян. И сега правят стълбия асансьор. Много се бързо. Браво е!
Чакай сега, ще минат и аз те там ще го скоча. Давай! И пичове, това беше за клипа. Лайк, subscribe и ай чао!